И здравейте, аз съм Pepi Gaming BG и днес отново ще играем на Clash of Clans. И както се досещате, ще покажа Лайрани, който свърши, беше много спорен, понеже противниците ни поведоха с голяма преднина от началото, но успяхме някакси да ги обърнем, по-точно се стегнахме. Да, и ще покажа най-добрите три атаки, т.е. обърках се, първите три атаки, които са и най-добри, естествено. Прецаках се малко така на третия, 95% една звезда. Няма да ви покажам, просто много зле станаха нещата заради объркване на един джъмп спел. Но както виждате, после Енкорско е атакувал и го е довършил на 3 звезди, което и трябваше да направим. Виждате, изкарва с Хог кланкаста войската му, после я дърпа в някой ъгъл с арчерка и още една, понеже смята, че не му е подходящ там кланкаста войската му, пуска две валкири, вместо да си харчи уизарди, за да убие кланкаста войската. Да, виждате, решава долната страна да го почне, както и аз направих, по същия начин. Да, и голема и гиганта разсеват огъня. Да, но гиганта виждате, че доста бързо го убиха, но голема все още е жив. Атакува го с много хогове и валкири. Валкири много малко, но хогчетата преобладават. Не знам защо пуска тук два пойзана. Сигурно заради скелета. Заради скелетчета. Пък и те нямат много живот. Да, като изцяло доста бърза и добра атака. Виждате, остава барбекинга му. Атакува без Archer Queen, понеже йъпва на 33 левел, ако не се лъжи. Да, мисля, че така беше. Да, и пуска ябилито на барбекинг. От тук ще забързам, понеже мисля, че е скучно, да догледаме как доизчиства базата на противника. Да, и 3 звезди. Преминаваме към атака срещу номер 2. Също много бърза и добра на Атанас. Виждате и номер 2. Не е много слаб, не е много силен. Средно като мен някъде е само левела на нещата. Само без войската, която му е по-силничка от моите според мен. Той пък атакува с един голем и 7-8 гиганта, ако не се лъжи. Май така беше, да. Вижда с брейкерите тайничко прониква навътре. Да, и тук много добре се завъртяха нещата, повечето валкири да влязат към Танхала, да изкарат кланкаста войската на противника и направо да я довършат. Мисля, че тук малко по-късно пусне ред спелката, може да оцелят повече валкири, ако по-рано я беше пуснал. Но той все пак си решава. Да, и виждате повечето нещата от дефенс са изчистени, остава билитото на Archer Queen, още 10 валкири са живи и един гигант, който бият по него. Да, от тук няма да забързаме, ще догледаме все пак да не стане много кратък клипа. Да, много бърза атака също и хубава. Много хубава, да. И така, ще покажа атаката срещу номер 1, която стана добра, но не стигна времето на Енкорс да го доразбие на 100%, а направи 99%, което много боли от това. Метафорично казано. Да, виждате този път с болари, втори левел. Като изцяло Енкорс е специалист в боларите, но един лар му изиграха голяма шега и взе по една звезда на номер 1 и 2 и после съответно загубихме. Не заради него
Просто всички се осрахме и то на първите номера, които трябваше да вземем с по 3 звезди за чиста победа. Все пак последните номера са много лесни и се има някой, който да ги атакува, да. И пак пуска по малко валкири, доста различни стратегии използва Инкорс и много успешни. Но тази някак си не се получи за 3 звезди. Все пак трябва да се има и късмет в една атака, без него няма как. Да. И доста живи болери, хелери и една валкирия, която я убиват, да. И виждате почти всичко разбито на противниковия на опонента. Тук някак си се стопяват болерите, така да се каже. Остават два заради джъмспелките и единия хелерите го зарязват. Не, ето че го хилват. Това е доста добре. Да, от тук ще ускоря малко. Виждате, болерите отново тършат по оградите. И това доста време му отне. Да, и както сега се досещате, остава само един Кенън, който остава в края на атаката. Доста гадно. И един болер, да. Другият бе убит, който трепа по оградата и толкова от атаката. Да, доста добра, но не и на 3 звезди. Жалко, иначе щяхме да ги бием 28 на 25 и дори който не беше разбит на 3 звезди е номер 7, който не успях през таблета на нас с брат ми да го унищожа на една звезда. На 3, пардон. На една успях, но Танхал 8 беше, да. И това мисля да за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите. И следващия клип очаквате пак да снимам сервърче на Minecraft, но този път с Хисти Геймер, ако се съгласи естествено. Да, и до скоро виждане. Чао!